Представете си скали, по-стари от динозаврите. Толкова древни, че когато са се родили, цяла Европа все още е била пустиня. И днес стоят в северозападна България и носят имена на хора. Белоградчишките скали, а край тях има пещера, в която праисторически хора са рисували преди хиляди години. Северозападна България, област Видин, на границата с Сърбия. Тук, в западната част на Стара планина, на около 50 км от Дунава, се намира градът Белоградчик, а над него се извисяват скалите. Простират се на около 30 км дължина край Балкана. Белоградчишките скали са изградени от тряски червени пясъчници и конгломерати. Конгломератът е скала, която изглежда като естествен бетон. Природата е слепила хиляди камъчета в един монолит. Над 200 милиона години природата ги е извайвала. Тогава тук е имало пустиня. Реки са носили червен пясък и камъчета. После идват вятърът, дъждът, замръзването. И с времето ги издълбават до формите, които виждаме днес. Червеният цвят идва от железните окиси в скалите. Хората са дали имена на отделните скали според формата им. Адам и Ева – две скали една до друга, които сякаш се прегръщат. Конника – скала с фигура на ездач с кон. Мадоната – скала, която прилича на жена, държаща дете. Лъвът – гъбата. Монасите – дервиша. Овчарчето – мечка. Замъка. В подножието на скалите стои крепостта Калето. Тя е особена с това, че самите скали са нейните стени. Римляните първи я поставят като наблюдателна точка през 1 до 3 век. После Византия я разширява през 6 век при император Юстиниан. През 14 век българският цар Иван Срацимир от Видин я доразвива. Става втората по важност крепост след Баба Вида. Но идват османците. Превземат я през 1396 година. Разширяват я с помощта на френски и италиански инженери. Така крепостта не е просто построена. Тя е издълбана и доразвита в природна каменна крепост. Над 2 километра стени. Кули, бастиони. През 2011 година белоградчишките скали стигнаха до резервния списък на световния конкурс «Новите 7 чудеса на природата». Второ място. А в един момент от гласуването бяха първи в света. Изпревариха Гранд Каньон. Има и една скала, която местните наричат Овчарчето. Познайте защо. Отговорете в коментар. Запомни ли всичко от това видео? Провери в БГ училище на bg.school. Очаквате нова интерактивна игра за природните феномени на България. Линкът е в описанието. И ако някой ден отидеш в Белоградчик, вдигни глава, огледай се и виж какви форми е изваяла природата преди 200 милиона години. И те се намират тук, в България.